Ало? Нищо не иска да му разпечата. А вие защо се питате да му разпечатате адресна карта? Ага. Нещо необичайно да има в датата, явно там е проблема. Защо? Мисля, не може да влезете в резервацията. Какво дава? Нищо. Грешката. Как се... Бе, този гост е в момента настане в хотела. Как се казва? Как се казва госта? Атанасиус Колатас. Добре, сега ще се вържа да го погледна този Атанасиус. Какъв ме случая? Добре, айде.